Здравейте! Казвам се Ивалина и съм ученичка в специалност графичен дизайн към професионална гимназия по механо-електротехника, град Пазарджик. Това, което ме привлече в графичния дизайн е, освен това, че звучеше нова, разбрах, че може да се рисува и винаги съм имал някакви базови умения на рисуване. Освен това, разбрах, че работим с професионалните програми, които използват дизайнерите. Това, което ми харесва в обучението тук е атмосферата и фактът, че учителите винаги са тук да ни помогнат, ако имаме някакви въпроси. Проектите, по които работим в часовете, варират от дипляна, плакати, лога, визитки, всичко, което е свързано с графичния дизайн. Програмите, които използваме най-често са Photoshop, Illustrator и InDesign. За сега любимата ми е Illustrator, тъй като се занимаваме с векторна графика, създаване на лога, плакати, много неща. Чувството е страхотно, защото имам чувството, че съм създала нещо ново, нещо, което не е виждано досега и често си представям как идеята ми може да бъде видяна някъде навън из града, например. И по-малко и от двете, защото в началото е трудно, тъй като не знаеш нищо и влизаш в непознати води. Постепенно започва да става по-лесно и забавно, тъй като всеки проект е различен. В дизайна бих казала, че съм развила креативността си и умението ми да взимам решения. Докато личностно бих казала, че съм развила умението да съм по-постоянна и по-търпелива. Креативност, комуникация, търпение. След завършване на специалността, реализацията е голяма, тъй като има много видове дизайн, към които мога да се ориентирам. Гейм дизайн, интериорен дизайн, бранд дизайн. Смятам да продължа напред, тъй като имам място за реализация и смятам да продължа с графичен дизайн и фотография, тъй като фотографията винаги ме е интересувала.